Базовата екологична обсерватория на върх Мусала е наследник на космична станция, която е основана 59-та година, т.е. тази година се празнуваха едновременно 60 години от основаването на космична станция на върх Мусала и 20 години от основаването на базовата екологична обсерватория. В станцията се извършват широк спектър от измервания, заради уникалното ѝ разположение далеч от замърсители индустриални, както и по-голяма част от годината сме в така наречената свободна тропосфера, се правят уникални измервания. Те са уникални не само за България, но и за Европа. Българската станция е една от 6-те високопланински станции в Европа. И в Югоизточна Европа сме единствените и затова сме важни за колегите от Западна Европа, получавайки нашите данни, които в реално време, онлайн режим, текат в 4 различни международни мрежи. Спектъра започва по традиция, продължаваме измерванията на вторични космични лъчи, но успоредно с това се занимаваме и с измервания, които са много актуални в момента, климатичните промени. Станцията е оборудвана с съвременни уреди и от 2 години вече нашата лаборатория е включена в националната карта за научно-изследователска инфраструктура. Проекта на колегите от Пловдивския университет ни е близък като тематика. Имаме много международни контакти, но много широко отворени сме за взаимодействие с български колеги. Имаме хубави сътрудничества с факултета по физика на Софийска университет и от няколко години с колегите от Пловдивския университет. Ще се радвам за бъдеще, предоставяйки им базата, да извършват техните експерименти, да се развият мрежата и ще се радвам да имаме плодотворно бъдещо сътрудничество с тях. Преимуществото на тяхната мрежа е, че с така наречените лоу-кост сензори те могат да се позволят да изградят такава мрежа, което за нас е невъзможно.